Добре, не знах, че не знаеш да завъртя. Какво си взехме сега, какво? И аз си взех това. Опа. Ще пием кафенце. И имаме закусчици. За пореден път. Това вече направо ни омръзна да идваме тук. Вижте колко плач има. И повечето от тук идват за първи път, 100%. Ние, когато сме били на тяхното място, те са яли хлеби. Фитчек. И завъртица нещо направи. Добре. Като кошар съм днес. Благодаря. Бръж, мен да ме покажеш. Ето тук напая. Ма то тук е слънце. Хайде, продължаваме ли? Е малко трудно по принцип да обърна каквото иде, но както иде, кака не иска да хване камерата, затова сега ще я насоча. Така, тук из Париж се движим с градски транспорт, както вече разбрахте, като през едно приложение, което ни е в телефона и ни е в... Аз нямам приложението, аз имам само Да, имаме само ето така карта. Още от предния път. Да, виждате. И само чекираме, защото тук са много напред в света, нали, понеже ние, както го твърдите ви, хората, които не пътуват. Хайде, още един. Нали, в България сме много назад, затова може да плащаме както си искаме, каквото си искаме. Кеш, карта, каквото си искаме, без да имаме карти и билети. Трябва да имаш или пластиката, тази карта тук. Или приложението. В телефона. И в телефона ти не просто си я допираш. Ами, трябва да избереш точно с какво ще пътуваш, точно в коя арея, как се нарича? Зона. Зона, да. Няма да стане, да. Давай, ма! И метро ще ползваме така. И сега, след като сме разходили в градината на Лувъра, ние решаваме, че ще отидем с градски транспорт с бус, защото тук няма метро. В тази зоничка, в момента близо до нас. И решаваме, че ще отидем за 20-30 минути с буса. Чакай, защото се разпадам вече, моля те. До нашата уличка до Париж. И си пристигаме на спирчицата. И тръгваме да си зареждаме биглетчета. И какво мислите, че се случи? Ами не ми позволява да си заредя билет. От моята основна банкова карта, от другата ми карта не. Аз имам билет. Дава ми да си купя нов билет. Както си пожелая, аз си купих нов. За буса. Да, на мен просто ми изписва, че не може да се изпълни плащането. Не ми дава да разберат. Че от картата... Добре. Мислех си, че от банковата ми карта нещо. И за това си... банкова карта. Там не става. Пробвах от приложението. Отново не става. Виж, не е изпълнена последната там зададена функция. И че просто не може това. И сега да поясна нещо. Ние по принцип сме отседнали в трета зона, която граничи с 11-та. Не питайте. Айфеловата кула е на 7-ма зона. Ние сега отиваме пеша за 1 час до Айфеловата кула. След което не ми се мисля пеша колко ще ни е до хотела. Не, метро реално. Там може да си хванем вече метро. Да, може трябва да си вземем пластика. Не, просто билетче. Дали трябва да пластика, нали пробвахме да си вземем билетче. И трябва да задължително пластика. Да. И... окей. След това е интересно и
нашето пътуване към гарата, на която ще висим поне 3 часа, за да си хванем автобуса, който ще ни отведе до летището. Но поне сега от нашата уличка ще вземем разни неща, които трябва да купим и ще ядем нещо. Така че да. Да, тук между другото това забелязахме, че този персонал, който е обслужващия персонал и по улиците, и в пекарни, и в соголедаджийници там има доста добри кадри. И на Сергиите, да. За полицаите е ясно. Охо, да, ние си имаме наш приятел полицай, който между другото ни направи, той сам ни предложи да ни направи снимка на Айфеловата кула. И тогава Кака можеше да му даде мартеница, но Не ги бях взела в мен. ти знаеш какво съм... Така, след дълги километри ходене, леко си почиваме. Тук в паркчето, което е по моста на Сена до Айфеловата кула, държа си стелките в ръка. По принцип си слагам тези стелки, защото са ми големи обувчиците, но може да видите сами. Оп. Като си сложа крака вътре. Оп. И нямам драма. Нещо като кайлъка. Мюсюлмани, има с всякакви разновидности на шапки, шалове, имат си специални магазини за дрехи, много такива модерни, нали, не си представите от тия най-смотаните. Тук виждате, че е празно на нашото, защото ние казахме, че не искаме да ни притеснява никой. Да, само кученца може да има. Да, затова пуснахме тази женичка. Охрани. Там са затворили пътя. Там. Там също. Оп. То даже може да се види оградата, нали? Виждате. Оп. И ние казахме, ако има кученце, да ни звънат и да ни предупредят и да го пуснат. Тия са някакви човек пришълци, погледни, какво става? Колко язвани? Ало? Не си вършите работата. За това ли ви плащаме? Язвани на шофьора. Те уволнени. Това е недопустимо. Това е Ричард ли беше? Недопустимо. Същия галфун. Ето един път го уволнихме, той ни самоли банк да го наеме, обещава, кълнеса, повече нямало да допуска същите грешки, да дреме на работа. Какво прави сега? Дрем. До буяк, я гледай. Така, звъни на шофьора. Искаш ли да звъннеш, да го викнем? До тук ми е дошъл от него. И съм го освободила. И той ли е освободен? И мой е освободен. Да. Не, аз не съм го уволнила. Пуснала съм. Да почива малко. Да ходи малко. Това по-точно да се почина от него. Той мой отиде в... къде ми казала? Някъде там в тя Южна Африка или нещо такова ми каза. Аз му е толкова надалеч, че не го пущам. Не се знае, мога да избега. Тук да ми е под ръка. Много ще се върнем пак. Това е нашия приятел. Същия от преди малко. Да. Цървулче. Как да се подреда бижутата? Зуби. Паси чешешки мбета. Мали да само спи мешки мбета. Да, не трябва да се чеш. Кой ви е пусна тук, бе? Бей от тук. Бей от тук.
кой индиец там как се върви. Нека да приближим. Бръкнал джепчето. Джепчето ми има... Семки, бомбонки. Ням-ням-ням. Ням-ням. Ах, така да озвучаваме. Опа, там има нас озвучаване. Ти си така много. Чакай да видя сега. Какво иска този човек? Аз не мога да разбера. Добре. Ще си отворя... Какво става тук, бе? Няма да ходи той в Египет. Чакай да ме пиша на моята приятелка. Виж го той какъв е хлебар. Какво прави той, бе? Я го виж къде е. Перник отишъл. Щял да ходи в Египет. Опа, нашата тренира тук. Нали сме казали без спортисти? Къде е Томи? Буквално. Томи ги спираше едно време, ама той стана такъв. Да. Всички са едни и същи. За него няма закони. Не, те само искат да проврикват чувство. А това е този същия, Сървуч. Ризлаки са. Ма той се крие от нас, че тича ли? Май да. Той ще те чу за новите закони. Да. Добре, ще се направим, че не сме го видели. Айде, да, ще бъдем мили. Дами и господа, стигнахме след доста време, не знам колко, на мястото. И сега ще търсим какво да ядем. Имаме музика жива. Попаднахме на един италиански ресторант. Точно под тази хелата кола. Да, точно под нямаше почти никакви хората, сега са по-напълнени. И видяхме, че тук е доста повече от другите 3-4 ресторанта, които видяхме по-нагоре. Седнахме, първо ни се стори вечера на малко груп, но не груп, ами просто доста Студент, да. Не приветлив. И след това се оказа, че е много дружелюбен и миличък и се говори с нас. Каза, че му напомня на неговите дъщери и две сестрички. И вижте! С формата на сърце и моето също. За втори път ни се случва, но за предния път беше в Милано. Не сме си поръчвали ние. И пак беше такъв. Да, и тогава беше много добричък самия сервичер. И беше от същата държава. Сега ще ядем. Моето е с телешко, на кака е с... бекон и картофи, не знам поръча много неща. Да, и слагат такова, има си нали моцарела, доматен сос и слагат отгоре крема сирене, което е странно, но е много яко. Много е приятно просто. Хайде, започваме. Така, пистите бяха 12 от 10. Да, много. А както ви казахме, си говорихме с човека. Ние всъщност май казахме с пистите, защото нали ги... ние само ги показахме. Човека си замина в някакъв момент и когато си тръгна, му дадохме мартеници за неговите дъщери. И му казахме, че дали са такива за нали, култура, за самата култура на България, нали, свързани с културата на България. Сега си взехме сладко от Франприкс. Така, аз... и двете си взехме браунита. Някакви... Да, буквално са като браунита. Моето е с бисквитка отгоре. А на кака е шоколадово брауни, да. И сега ще ги опитаме и ще ви кажем дали са вкусни. Тя минават с скоростта на мрак. Тук виждаме... Паднаха ли? Една жена, която... Охо, някои деца отидоха при тях. Някои деца отидоха при тях. Нормално. Те са момчета и са причастни там, мъжка солидарност.
Така, този човек, който е... Тия легдарите, мисля, че... Не, аз всъщност ще акцентирам върху тях. Да видите, той човек иска да спи от... Ние сме тук от някъде 20 минути, да кажем, грубо казано. Тази се пие шампанско сама. Налива си, има си цяла бутилчица и се налива, не спира да се налива в чашката. Тя се беше опрела допреди малко... Беше си опрела допреди малко чашата в челото. В момента му гали ухото. Този гълб. Много деца. Много. Надписвам си една снимка, която ще се остава тук. За да срещна сродната си душа евентуално. И за всеки случай съм подготвила две, защото може да имам и две сродни души. И ще я оставя на различни места. Такива случайни. Това е там някакви приятелчета, току-що си взеха, донесоха, две момчета дойдоха и донесоха големи такива с бири, как се наричат? По 6 бири едното, те донесоха 3 такива, а са, само да кажа, че са две момчета и едно момиче. Ако щете, 3 стека бира. Тук на полянката, колко е часа? 17:24. 5:30. Тук са на полянката. Срещу Айфовата кула. Тук е пълно с някакви дечица, родители, дърти хора. Нашите си пият биричка в 5:30 на полянката. 3 човека, 3 стека. На човек по стек. Како няма да стане така? Шалите от всякъде. Ето сега тук е вятър пуше на другата посока. Снимчицата. Тя е така през както се почва. Ето може да видите лудата ми сестра. Comment? Средите на света. Ето я. Нито говори, нито поглежда, нито изчаква, нито казва. Тя си е самостоятелен електрон. Така, какво си напазарувахме за да се храним по пътя. Те хората не знаят в момента колко е часа. Като ние няма да пътуваме пеша до България. Това да се има предвид. Ще бъдем с едно автобусче и самолет след това. И после с влак, да. В момента часа е по-френски 23:33. Така. Ние трябва в 12 и малко да тръгнем към гарата, на която ще се чакаме автобуса към летището. Така. Който ще ни откара. Взели сме си 8 круасанчета. Така. Една франзела голяма като сандвич. Която ще се разделим двете. Да, ще разделим двете. По едно такова брауни, което аз днес опитах, вие знаете, и много ми хареса. Нямаше от другото. От моето. И не такива топченца с вкус на кашкавал. Това малко ми напомнят на ония деца Стар. американски. Не, на американски, нали? Знаеш, че там имат цели Да. туби такива. Да. Тези нещица във всеки случай. Нещо, По едно. което сега ще ядем. Не едно, по едно. По едно. Тоблерон чизкейк много вкусно. Вече сме го тествали. Отделно Ами те трябва да аз знаят. си взех Чакай. тези. Включително си имам и вода. Задължително. За сестра ми има половинка кафенце и водичка. Да! Трябва да ги вземем. Да. Тези двечките. Хосон. Трябва да вземем, да. Да си го върнем в Плевен, къде сме си го взели. Тук не продават Ние си такива. го разходихме, да, тук няма пакувани круасани. И сега започваме Само тежката тези. задача. Да, сега започваме с много тежката Да. задача. Не са много трудно. Това не го пожелаваме на най-големия си враг. О, със сигурност. Не го проживяваме. Но да, ще бъде тежък път. Но поне имаме ядене. Тежък. Да, оправихме си куфарите, но не питайте как. Това беше някакво... Дали успешно ще премина до вече, това е друг въпрос. Със сигурност ще трябва да носим фрачички нещо.
В момента сме... открихме спирката, на която трябваше да бъдем. Но не сме на нея. Да, не сме на нея, но поне сме в района, да. Номер 1. Номер 2. Номер 3. Чакай, че не знам какво се вижда. Номер 4, номер 5. Просто не знаем какво ще правим. Сега ядохме няколко неща, остават ни още купища. Купища, да, това да говорим за килограми. Но ние ще се справим с тази задача. Не, че обичаме да ядем. Не, че искаме да ядем. Не. Ние в принцип не харесваме такива неща, просто... Хванахме последния... Да. Последните автобуси за насам, реално. И то странно ги хванахме. Добре, че единия побърза и другия добре, че се забави. Да. Защото иначе нямаше да хванем нито единия. Трим куфарчета. Да, питахме човека тук, всъщност. Попитахме се човека. Къде е нашата спирка? Той ни обясни. С 2 думи. Отидохме... На френски, но ние го разбираме. Да. Отидохме. Ние все пак говорим френски. Отидохме, видяхме спирката, върнахме се. Човека седеше и просто ни виждаше. И това се викаме с кака. Дали той човек си помисля, че сме малоумни? Стигнахме до летището и още е твърде рано за чекин. Съответно ще изчакаме час и нещо вероятно да излезе. Много жалко, че така свърши. Много жалко, че така свърши нашето пътуване. Беше доста тежък ден днес. Освен всичките неща, за които вие не знаете, доста емоции. Факт е, че просто се прибираме. Скоро няма да пътуваме. Е малко гадно. Како? Как е чао на френски? Не знам. Внимание! Вървите се за Next Station Софийска Света гора. Най-дългия полет в света. Много зле, много бавно мина, много тежко, всички шумяха, говореха си, хъркаха, ядяха шумно, не знам. Имаше много деца. Да, и това също. И също така до мен седяха отвратително гнусни хора. Не знам, дано да стигна до тях. Да се изкъпят и да пораснат. Не спрях да говоря за Дисниленд, буквално бяха по над 30 години. И така, Дисниленд в Париж, Дисниленд в Токио, Дисниленд в Китай. И голямо напълване, че са били в Египет. Като мъжа дори не седеше до нас, само жената. До мен де. Само жената и след това мъжа просто се премести. Те накараха един човек да се премести, за да могат те да се разменят, не знам. Крайна сметка, да. Моите бяха мълчаливи, бяха добри нечовци. Качихме си във влака, открихме си нов приятел. В принцип нямахме места. Щяхме да изпуснем влака, хванахме. Нямахме места и той
показва.